Добре дошли в Study Team. Данните от предварителното скриниране предоставят на спонсора важна информация, която помага при управлението на проучванията. Но споделянето на тези данни може да отнеме много време на вас и на вашия център. С електронните критерии и пациентски лог може да споделяте ключова информация в реално време с вашия спонсор относно набирането на пациенти. По този начин данните за вашите пациенти остават поверителни и се споделят деидентифицирани. Вашият спонсор и екипът на ReFi Health нямат достъп до личната информация от вашия пациентски лог. С функции, които включват база данни на пациенти, лесно планиране и много полезни доклади, Study Team е мощна платформа за управление на пациенти, която може да се използва от всички потребители на центъра за всички изпитвания, по които работите. Study Team е безплатна за вашия център. Научете повече за това как Study Team може да ви помогне да намалите двойната и ръчна работа, докато постигате целите си за набиране и рандомизиране. Срещнете се с нашия екип днес.